Общинската избирателна комисия в община Чавдар регистрира двама кандидати за поста кмет на община Чавдар. Единият кандидат е досегашният кмет на община Чавдар Григор Долов. Той се явява на тези избори като независим кандидат, за разлика от предишните избори, когато беше кандидатиран от БСП. Долов беше избран на кметската длъжност веднага след като дългогодишният кмет на Чавдар Пенчо Геров се отказа от нея. Другият кандидат за поста е Иван Нешков, който е издигнат от ВМРО – Българско национално движение. Нешков е бил няколко пъти кандидат за кмет на Чавдар. Бил е и общински съветник.